това е документацията по разследването Пари под масата. Виждате колко много документи, а в същото време никакви отговори. Здравейте, това са темите на Вининвест. С мен Калин Иванов. Какво ще видите днес? Три месеца разследване. Каква е равносметката след няколкото части на Пари под масата? Вининчанин стана член на Комисията от защита от дискриминация. Петър Кичашки в специално интервю за предаването. Стартира Видинския панаир. За Бугарско видимо се 27.8. u gradu Vidin. Biće dobra žurka kao i uvijek i voli vas aš gile. Ćao. Как едни пари, взети от нашия джоб, отиват при едни неправителствени организации, обявили се в обществена полза и нарекли себе си спортни клубове. Три месеца след като ви показахме това, което ви показахме и поискахме да видим за какво се харчат парите ни, никой не ни предостави документи. Започва равносметката в разследване на темите. Всичко управляващи винаги са прави. Тук има едни големи, доста големи суми за найми, за финансова стимулация на треньори, отбори. Години наред хиляди лева взети от джоба ни отиват за подпомагане на спорта във Видин. И също толкова години едва ли някой си е задал въпроса на кого и как се дават тези хиляди. Официално, със заповед на кмета, се назначава експертна комисия, която да прегледа досиетата на клубовете и да прецени кой колко да вземе. Комисията се състои от 9 члена. Председател отговаря за спорта, секретар, длъжностно лице от общинската администрация, отговарящо за спорта, и членове. Петима общински съветника от Постоянната комисия за децата, младежта, спорта и туризма към Общински съвет Видин и представител на спортен клуб. А критериите били постиженията на клубовете от предходната година, а не официално. А ето по този начин изглежда разпределението на парите за спортните клубове. От Постоянната комисия по спорт в Общински съвет твърдят, че се дават пари за добрите. В същото време най-много финансова подкрепа получава футболния клуб в Видин Бдин, който играе в аматьорската лига и който за момента няма по-сериозни върхове. Как става това? Трябва да ви кажа, че будният гений за получаване на средства, изразходване на средства, за пиара на футболния клуб Дин, за развитието като цяло, гения, който никога не спи и измисля все по-гениални идеи, е Цецо Иванов, колегата ни. Всъщност твърдението се оказва вярно. Цецо Иванов, освен председател на комисията по спорт в Общински съвет Видин, е и спонсор на футболния клуб и като такъв естествено и контролира как се развива клуба. Колко е морално и етично е друг въпрос. Но нали сме в дивия Северозапад, където всеки Войчо Братовчет и Леля си взимат парче от баницата. Имам ли присъствие в Дин? Да. Имам присъствие в грабването. Попитайте господин Илиев. Имам присъствие в баскетбол. Помага ми? Финансово. И финансово, и помагам, и логистично, и всеки. И сега нормално е, че имам присъствие. Ми разбира се, хората ме уважават. Без мен те не могат да съществуват. Ако сте обективна мнение, медия, и ако имате почтеност, идете при футболиста. Идете при футболиста. Идете при футболиста. Ти ще видите, че няма. Нито аз това съм го проверявам най-редовно.
Всеки футболист, за да получи някакви средства от ДИН, се подписва на ордер. А това обществено явление, за да спести някой друг лев, не мърда от северо-западната В група и се разплаща с футболистите чрез ордери с основания финансова стимулация. Според Българският футболен съюз, играчи в аматьорската лига нямат право да получават заплати, нямат право на трудови договори. Ако дадения футболен клуб иска да вдъхне сигурност на футболистите си, то може да го направи по няколко начина. Първо, да сключи граждански договор за извършване на определена услуга за определен период. И второ, да се сключи трудов договор, но футболистът да е обслужващ персонал, чистач, поддръжка на стадион или нещо друго, но не и като футболист. И както българинът обича да казва, всеки тълкува закона както му е изгодно и държавата няма проблем с това. Как 75 000 лева се дават за един футболен сезон на около 15-тина футболисти? Значи, това е аматьорска група и съгласно решение на Общински съвет за изразходване на субсидиите имаме право да плащаме стипендии и разходи за храна. Тоест тези финансови стимулации са стипендии? Да, да, това е съгласно. Аз съжалявам, даже мисля, че е вътре този документ на Общински съвет. Как биха могли да се разходват пари, които са предоставени от общината, субсидия? Гласуване на Общински съвет. Всички средства, които влизат, минават през мен, вкарват се в каста с съответните документи, приходни, разходват с разходни документи, фактури и всичко. Казвате ми, че всичко е наред и това... Аз ви гарантирам и няма такъв човек, питайте и футболисти, защото чух там, няма значение в снощните там изявления, че това, което се пише, че са взели футболистите, не е така. Те са тук, да ви кажат. Има документи там, които ще ви... Има бивши футболисти, които са си тръгнали, защото... А, не, това не е по наше време, не е това. Ама те хората са същите, вие само сте много. Как тогава ще им гарантирате сигурността, ако не дай си Боже? Всеки си преценял сам. Той е аматьор, получава пари, стипендия, от която може да се осигурява, ако желая. Така се прави на много места. Не се притеснявате от нищо и в момента, когато... От много неща се притеснявам. От много неща. Но не от злоупотреба. И така във Видин спортът е политика. Изпълнява се спортна философия, забележете, в изградена предизборна кампания на управляващата коалиция в момента. Това го казва председателят на Постоянната комисия по спорта, адвокат Цецо Иванов. Той казва, че освен няколко спортни клуба, всички останали злоупотребявали, като събирали такси от децата, трениращи в тях. Публична тайна е, че всички клубове, освен гребенето, самбото и... футбола събират такси от своите възпитания. По този начин, не отчитайки целокупния си бюджет, самия общински съвет е в наведение какъв е бюджета на този клуб, за да може да определи точната субсидия. Мога да ви кажа кой клуб какво разбира. Мога да ви кажа, че клубове развиват частна дейност на публична общинска собственост, пренаемат. Мога да ви кажа таксите, които събира всеки отделен клуб. Това го знаем всички в комисията и в целия общински съвет. Знае го. Тези клубове не биват, не трябва ли да отпаднат от субсидиране от общината? Има закон. Държавата и общините могат да субсидират клубове, които не реализират доходи от своите възпитаници, не събират такси. В закона за неправителствените организации обаче пише друго. Те могат да развиват стопанска дейност, но ако приходите служат само за постигане на нестопанските им цели, т.е. ако дадения клуб събира такси, за да постигне по-качествено развитие на спортната култура в децата, то е напълно законно и оправдано. В такива случаи клубът трябва да прави две счетоводства и два отчета. Единият да подслужи пред Националната агенция по приходите за стопанските дейности и другият пред общината, ако тя дава обществените средства. Там всички занимаващи се с спорт и с пари са, фигурират някъде между архангелите и ангелите.
Темата се оказа толкова дълбока, че епизодите на предаването явно ще достигнат тези на дързост и красота. Трети месец чакаме съгласието на клубовете, за да видим отчетите им. Очакваме още. Кметът на Видин и неговия пресцентър да откликнат на молбата ни за интервю по темата, след като ни накараха да изпратим въпросите, които ще зададем предварително. От Националната агенция по приходите да ни отговорят какво и кога обявява Бдин пред тях. В няколко епизода ви показахме толкова абсурдни ситуации и твърдения, че в една нормална държава институциите щяха да се задействат и вече да кипят усилени проверки. Но ние сме в България, в Северозапада, където всички се познават и по време на обедните си почивки в службата, политици и чиновници си пият кафето. Там, в отсрещното заведение. И как тогава да очакваме адекватна реакция? И така продължаваме по темата, въпреки че поводът на гости в студиото е Радослав Георгиев, председател на Сдружение Активно общество. Здравейте! Поводът да ви поканя съвсем друг, но след малко ще стане дума за това. Първо искам да ви попитам това, което се твърди в предното предаване, най-вероятно сте го гледали. Могат ли неправителствени организации да извършват стопанска дейност? Вие като представител и като представител на такова НПО, как стоят нещата? Здравейте! Да, могат неправителствените организации да извършват стопанска дейност. Това е много добре регламентирано в Закона за юридическите лица с нестопанска цел, което всъщност там има няколко изисквания, които са посочени. Изискване организацията на първо място да заложила това в своя устав. След това всички други, свързани и с Закона за счетоводството, действия да води счетоводство на нестопанската дейност, отделно счетоводство на стопанската си дейност. Има там механизми за разпределяне на общи приходи и разходи, които са свързани с стопанска и нестопанска дейност. И всъщност смятам, че не е чак толкова сложен този процес. Ние, нашата организация, Сдружение Активно общество, извършва стопанска дейност. Подаваме ежегодно всички отчети, които са необходими, както към статистика, така и към... Това е задължение. Така, да, това е задължение. Така и данъчната декларация, която е свързана с стопанската дейност. Мога да кажа, че няма никаква пречка организациите да извършват стопанска дейност, но голяма част от тях не извършват всъщност задълженията, които имат след това, осъществявайки такава стопанска дейност. Регистрацията в НАП, подаване на декларации, когато е обвързано с граждански или трудови договори, то плащането на данъци, осигуровки и така нататък и така нататък. Дали това все пак смятам, че всяка една организация води своето счетоводство по някакъв начин и когато реши да осъществява стопанска дейност, първо ще се информира как се случва това и след това ще започне да изпълнява задълженията си, които законите са наложили за осъществяването на тази стопанска дейност. Тоест, правилно ли ви разбирам, неправителствената организация, която извършва стопанска дейност, всъщност трябва да има двойно счетоводство. Два пъти. Един път за стопанската дейност и един път за това, което е свършила с нестопанската цел, всъщност, с която е свършила. Не е точен термин от двойно счетоводство, но трябва да има счетоводство на нестопанската дейност и счетоводство на стопанската дейност. Включително отчета, който се подава, годишния отчет към Националния статистически институт, има отделна бланка за
за стопанска дейност и отделна за нестопанската дейност, разпределена по съответно приходи и разходи. Така че не смятам, че е сложно и е трудно, въпрос на желание. Има си съответните, естествено, различия спрямо чисто търговските предприятия, но това е съвсем естествено, тъй като целта, с която е създадена една неправителствена организация, е много по-различна от целта, с която е създадена едно търговско дружество. Добре, благодаря ви за това разяснение. Към поводът, по който ви поканих, всъщност са два. Първо, нека да поговорим за вашата инициатива, кампанията Спаси едно дърво, която доби популярност на национално ниво над 30 общини, нали така, не се бъркам, се включиха вече. Да, над 30 общини, всъщност общините са много повече от 30, тъй като само в Северо-Западна България, където имаме мрежа както от наши клонове, така и от партньорски организации, и само тук общините наброяват над 20, а пък в цялата страна, тъй като потокът на документи по тази кампания тече малко по-бавно, отколкото тече самата кампания. Всъщност ние имаме документи при нас към днешна дата за над 30 общини, а те вероятно достигат близо 50. 18 са областите, в които кампанията е успяла да достигне. Там са се случили такива, осъществили са действия по събиране на хартия. А пък сега предстои контакт с Министерство на земеделието и Изпълнителната агенция по горите относно едно партньорство на високо равнище, така че да може тази добра практика, която имаме тук в област Видин с местното горско стопанство и това, че ежегодно те ни даряват дръвчета, млади фиданки, които ние засаждаме, да се осъществи абсолютно навсякъде, където има желание това нещо да се случи от организациите, които осъществяват кампанията на местно равнище в другите общини и области. И всъщност, освен това, целим да привлечем и горското стопанство като един дълготраен партньор, а пък от своя страна организациите, които са взели участие до момента и които искат да се включат с засаждане на дръвчета, да изпратят и свои доброволци, които да вземат участие в физическото изваждане на млади фиданки от горите. С една дума да подпомогнем пък ние от своя страна горското стопанство в тази тяхна дейност. Чудесно. И другия повод, по който ви поканих, е вашата подкрепа към вече видинчанина, който стана член на Комисията за защита от дискриминация, господин Петър Кичашки. Мощна подкрепа, не само вашето сдружение, а и още 6, доколкото знам. Всъщност, да, първо аз първо искам да изразя благодарността си към президента Румен Радев, че назначи Петър Кичашки за член на Комисията за защита от дискриминация. Петър Кичашки, хората, които тук от Видин го познаваме не само от публичното пространство и от неговия публичен образ, познаваме го лично и в детайли, познаваме и дейността, която има. Е един млад човек, който още преди много години, именно пред тази комисия, заведе 16 дела срещу институции в община Видин, за да могат те да станат достъпни за хората с увреждания. Това стана факт. Той накара включително частни дружества, каквито са банките, да осигурят достъп за хора с увреждания. Неговата дейност изобщо не се ограничи до това, включително наскоро с националния омбудсман Майя Манолова, с Столична община и с Метрополитън направиха така, че Софийското метро, което по класификация се води
достъпно за хора с увреждания, но фактически не е. И това е много просто обяснимо, тъй като метрото е с определен капацитет. Когато този капацитет е пълен, самите мотриси клякат, стават по-ниски и се изравняват на нивото на пероните. Тогава не е необходимо някакво допълнително съоръжение за човек с количка да може да влезе в мотрисата или да излезе от нея. Но през другото време, когато не са пълни, те са малко по-високи и всъщност стават абсолютно недостъпни за хора, които са на колички. Именно първата крачка беше поставена от Петър Кичашки и до ден днешен вече е факт достъпността на метрото, на Софийското метро за хора с увреждания. И всъщност това, че самият той е в количка, му дава абсолютно пълно основание да може да разграничава и да защитава правата на хората с увреждания. Което именно в Комисията за защита от дискриминация до момента не се е случвало. Там не е имало такъв човек, който да може така явно да отстоява правата на хората с увреждания и да ги защитава от дискриминация, включително и дискриминация на ниво законодателство, защото има закони, които са дискриминационни. Така че смятам, че пожелавам успех, нали, в работата и смятам, че той е човек, който е необходим на комисията и тя ще придобие съвсем друг облик с неговото присъствие там. Тъй като комисията не е широко позната в публичното пространство, а пък Петър Кичашки е широко познат в... Да. Така че смятам, че и комисията ще повиши както интереса към самата нея от страна на гражданите, така и съответно това ще наложи повишаване на ефективността на самата комисия. С една дума да разглежда повече жалби и да излиза с повече становища. Добре, предстои да видим какви ще са приоритетите на Петър Кичашки, новия член на постоянната на Комисията за защита от дискриминация. Ще разберем след рекламите, когато ще осъществим една жива връзка с самият него. Останете с нас. Благодаря ви за това, за разяснението и за всичко. Успех ви пожелавам с вашата кампания. Няколко изречения. Какво ви предстои сега на вас като сдружение? Ами всъщност нашата дейност е доста разнообразна и определено има какво да кажа, но смятам, че това няма да се случи в 2-3 изречения. Добре, ще запазвам си правито да ви поканя още веднъж. Знам, че правите един мащабен обмен сега през септември. Точно така. Имаме младежки обмен по програма Erasmus Plus в септември. Имаме също така проект по трансгранично сътрудничество Румъния-България, който е в много начален етап от своята дейност. И дейностите те първо предстои да бъдат видяни. Има много добри идеи, които сега се зараждат и на есен ще стартират с програмата Младежка банка. Видим, така че определено има какво да се види. Да. Добре, благодаря още веднъж. Връщаме се с интервюто с Петър Кичашки. Той вече е на скайп и ни очаква. Очаквайте ни и вие след малко. Видин Вест с над 40 000 посещения. Ако искате рекламата ви да е ефективна, рекламирайте при нас. Актив Инвест Груп. Телефони за контакт 0897 23 17 48 или по имейл activeinvest.vidin@gmail.com. Видин Вест с над 40 000 посещения. Ако искате рекламата ви да е ефективна, рекламирайте при нас. И продължаваме с нещо позитивно. Видинчанин стана член на Комисията
защита от дискриминация. Това е ние общественик и юрист Петър Кичашки, с който ще разговаряме сега по скайп. Здравейте, господин Кичашки. Здравейте. Първо, честито. Благодаря. Много съм горд от факта и възможността, че ще мога да ставя се кажа да изпълнявам длъжността на член на Комисията за защита от дискриминация. Така че ще се надявам гражданите на Видин да бъдат активни. Въобще жителите на Северозапада знам, че са винаги априори активни, но ще се разчитам на тяхното желание да се избира Комисията за защита от дискриминация и тогава, когато се почувства дискриминиран. Добре. Сигурен съм, че ще чуят призива ви. Доста сдружения, доста граждански обединения от Видин ви подкрепиха. Как ще коментирате това? Много съм благодарен за тази голяма гражданска подкрепа, която получих. Подкрепиха на множество от големите сериозни организации в държавата, като Съюза на военно-инвалидите, военно-пострадалите, като Българска съдийска асоциация, Фундация Учени 4 лапи, Сдружение диабет, преддиабетни таблетен синдром, Европейската асоциация за защита правата на човека, разбира се, Института за модерна политика. Да, наистина подкрепата от Видин също беше доста сериозна, доста мащабна. Много благодаря на Сдружение Активно общество, на Сдружение на Субичен Видин, на всички тези граждани, организации и общо хора, които ме познават и които изявиха своето желание да ме подкрепят за този пост, и смятам, че това е нещо, което, така да кажа, се случи благодарение именно на всичката тази подкрепа, която получих и за която съм изключително благодарен. Така, наистина, огромна подкрепа за вашата номинация. Какви са целите ви от тук на сетне? Това, което ще правим в следващия мандат на Комисията за защита от дискриминация, е да надградим до момента успешната практика на Комисията. Мога да кажа, че наистина КЗД е един орган, който е доказал своята висока ефективност и така е натрупал множество практика. Ние сме, както знаете, квази съдебен орган, който е натоварен с задачата да в рамките на един административен процес, в рамките на производства, специализирани, които се гледат при нас, да бъдат разисквани, да бъдат обсъждани въпроси, свързани с дискриминация. Това, което ще продължим и ще засилваме, но това, което е моето разбиране, моето лично вероятно, заради което влязох в Министерството на дискриминация, е, че ние можем, разбира се, до момента виждам прекрасна воля от страна на колегите и така искам, съм много благодарен на председателката на Комисията за дискриминация, доцент Анна Джумалиева, която показва изключително разбиране към нещата, за които ни се иска да борим активно, именно сферата на правата на хората с увреждания. Дълги години самите хора с увреждания са били силно маргинализирани. Българската общественост, така да се каже, сигурна степен е длъжник на хората с увреждания. Виждате до каква степен има липса на достъпна среда. Това е нещо, което можем да започнем да борим. Мисля, че е време да се присъединим към развития свят. Освен това, разбира се, че работата на всички ни комисии за дискриминация ще бъде да гледаме еднакво сериозно и с еднаква тежест на всички жалби, на всички сигнали, които има срещу дискриминационни практики, но едно от нещата, върху които аз лично ще поставя акцент, на което разчитам на подкрепата на колегите в комисията, която подкрепа до момента срещам безрезервно, е да имаме, така да се каже, акцент в работата, свързана с правата на хората с увреждания, защото наистина дълги години поради серия от обстоятелства хората с увреждания бяха изтласкани и продължават да са изтласкани в периферията на обществения живот. Мисля си, че това е нещо, което трябва да започнем да коригираме като общество и смятам, че Комисията за защита от дискриминация е този областен виж държавнически орган, който има и правомощията, и опита, и експертизата, за да подеме една такава инициатива.
Сериозна заявка. Да, ще видим как ще протекат нещата. Като репортер и като журналист, обаче не мога да не ви попитам за нападките във връзка с избора ви в някои медии. Как ще коментирате това? Вижте, това знаете, че аз съм публична фигура от доста време, занимавал с политика, бил съм кандидат на различни публични постове и това е естествено да, така да кажа, си натрупам врагове. Нещата, които се изляха по моя адрес, са абсолютно клеветнически. В момента съм базирал една от сериозните адвокатски кантори в София, която ще извършва моята защита, ще осигурява моята защита. Аз смятам да търся правата си, да защитавам честта и доброто си на последен път. За всеки, който си е позволил да ме клевети по такъв безотлив начин, просто ще бъде, така да се каже, ще разговаря с моите адвокати да следа толкова. Иначе, самите нападки няма да ги говорим по същество, защото те са нелепи. Нямам желание да влизам в обяснителен режим на хора, които ме нападат по политически причини. Така да се каже, атака трябва хоминем, т.е. срещу личността ми, срещу факта, че аз съществувам. Така че това са атаки от страна на политически и икономически кръгове, на които аз през годините не съм жалял критики. Това са, така да се каже, това е плод, така да се каже, аз майте изпивам горчивата чаша за това, че дълги години не съм си мълчал и няма да си мълча, когато смятам, че някой трябва да бъде критикуван за някаква негова обществена позиция, която не отговаря на обществен интерес, какъвто аз го виждам. Така че смятам, че да, наистина очевидно става въпрос за политически атаки. Самите обвинения са изключително безпочвени, изключително манипулативни, въобще не кореспондират с обективната истина, така че няма да се унижавам да им влизам в обяснителен режим. Подок насетни с тези хора, медии, обществени кръгове, които си позволиха да, така да се каже, да опитат да отчернят името ми по един толкова нелеп начин, ще се занимаваме с следа. Това е, не искам да влизам по същество, защото наистина то е обидно нелепо. Разбрах ви. Как хората, как могат, ако станат жертва или дори пък се натъкнат на такава нередност или се почувстват дискриминирани, как могат да се свържат с комисията? Да, комисията за дискриминация може да бъде сезирана на място в нашия централен офис на столичния булевард Драган Цанков 35. Разбира се, може да се прати по поща сигнал от нас. Освен това, комисията разполага с преобластни представители в почти всяка област в държавата, в област Видин, познати общественик и дългогодишен граждански политически активист господин Димитър Тодоров е представител на комисията в Видин. Той може да бъде намерен в сградата на бюрото по труда, там е неговия кабинет. Той е изключително активен, има постоянно прави изнесени приемни в други населени места в областта. Когато говорим за Видин, в Пуничево, в почти всички други области също имаме регионални представители, така че сигналите могат да се адресират и до тях. Общото комисията за защита от дискриминация е видима, много лесно може човек да стигне до нея и аз призовавам наистина всички граждани, които се чувстват дискриминирани, които се чувстват ощетени по един или друг признак, да се обърнат към комисията. Комисията защитава изключително много признаци за дискриминация, всеки може да отвори закона за дискриминация да прочете, да видим изключително много признаци, които закона защитава. Специален акцент е поставен върху защитата на работното място. Разбира се, защитават се увреждани, защитават се въпроси, така да кажа, класически за уязвими групи, като етнически въпроси, религиозни въпроси, но и освен това въпроси, свързани с политическата принадлежност, с общественото положение, с социалния статус и така нататък. Т.е. изключително широк е набор от инструменти, с които могат да разполагат гражданите си зират за комисията и аз наистина ги призовавам да го правят, защото комисията за дискриминация като един административен орган, производствата при нас вървят сравнително бързо, могат да се разчита на опит и така да се каже високо ниво на експертност, така че нашата задача е след получаване на жалба, да се проучат фактите, обстоятелствата по нея и съответно да се
прецени, има ли дискриминация, не, да се постанови решение. Така че, наистина, аз призвам гражданите да използват автоматите на комисията. Това наистина може да бъде изключително ефективно за всичко на гражданството. Добре. Надявам се много повече наши зрители да чуят това интервю. Благодаря ви за това, че отделихте време за предаването и ви желаем успех. Благодаря ви. А ние продължаваме след малко. Така се разделяме. Очаквайте ни следващия петък, точно в 18 часа, а до тогава ни пишете на добре познатите имейл и телефон. Сигнализирайте за всякакви нередности, а само да кажа, че разследването Пари под масата не спира до тук. Веднага след като получим достъпът до информация, дали ще бъде то официално или по съдебен ред, ще ви покажем как продължава темата. Сега ви желая един ползотворен и приятен почивен уикенд. Чао, чао!